О, не, не се откачи, само не се откачи, моля те. И ето, приятели, каква красива риба с тихо и голем петна. Батьо. Я там от красивите вече. Да, там от красивите. А, влезни, бе. Един час не мога кепнат. Айде, миличка. Здравейте, приятели! Днес със Самуил ще проверим една нова ракичка, която от години планувам да пробвам, но все не ми остава време и днес най-после се решихме. В края на август месец сме, най-голямото маловодие, като цяло пастърата не е много активна и е трудна за ловене в този период, но пък се вижда добре дали ръката държи вода, дали има хубави места, защото водата останала само по тях и се вижда и дали има риби, когато се пуснат винаги се виждат. Така че в този период не може да се сбърка. И дори да не направим някакъв супер риболов, поне ще разберем има ли риби и заслужава ли си да идваме до година. Ако за първи път попадате в канала, аз съм Ванко и тук споделям полезни интересни неща, свързани с риболова. И ако сте фенове на това страхотно хоби, горещо ви съветвам да се абонирате от бутона subscribe или абониране долу в дясно, червения бутон, тук мисля, че дясно, и от камбанката до него задължително изберете да получавате всички известия. Последвайте ми във всички останали социални мрежи и слагам линкове към тях долу в описанието. Айде да видим са, има ли в тази ръка пастърви? Или само членове? Бати капинаците, човек! И супер горски бомбончета, много са сладки. Толкова сладки и толкова голям враг на гастеризоните. Пробихме капинака и да видим сега какво представлява реката. О, готина е, човек, готина е. Да. Тук трябва да има пастърви. Сега ще видим. Реката е чубе. Пах тяхта рекичка. Тъкъмчето, с което ще ловя, е типичен ултралайт. Пръчката е любимата ми силверна 59 Lago Bottom, която леко съм преработил. Сложил съм и по-малко водачи и малко съм променил дръжката. Макаричката е Daiwa Luvia Serity размер 2000 и тънък брейд тонитика 0.4. По-тънък от 0.4 по пастърови ръки вече не ми се иска да слагам, защото понякога има изненади и може да изиграе лоша шега. Направо си е температура, ще премерим ли? 17 градуса, може и още да падне, ако продължа да го държа, ама то на 17 градуса става за пастърва. С воблерче ли да почна, с блестнали, с едно блендърче 3 грама, 3 грама и половина, като не универсално. Макар че тук май по-лекчик ще трябва. Няма да видим, ще има ли first cast fish? Оп, удари! Пастърва беше, май, бе. Първото мята на ебасите шака. Малка риба беше, да, ама май пастърва беше. Па мой кленче да е било, сега ще видим. Обаче е тежка 3 грама и половина. Не ще да повтори. Обаче има и стъпки. Ебало, тук да не удари риба. И се мета. Я да пробвам аз един или 40 пътичка. То е важно и да мога да се мета, защото... Я да пробвам на вълга. Ба, гледай каква хубава риба, бе. Еба го, на риджа. Стой, миличка, стой. Стой, че лапам блесната. Откачи се. И гледай си седи тук. Жалко, че не можахме да видим какво е. Нарич 30 петичка. Тук е, бе, виж я. Виж къде седи. Не, бе, тук седеше, бе. Ето тук седеше. Виж каква е шарана. Много яка риба. Това си беше мерна. Ще фанем и други. Балканка беше, поне видехме. И то красива. Местна.
Много готина 35-ичката, много готина минава тук, защото е плуваща. И може да си я мета спокойно на голема дистанция, да правиш паузи, няма как да се закачи. Нещата започнаха горе-долу добре. Още на първото мятане имах калване на сравнително малка риба. Малко след това закачих една балканка, която се откачи пред мен, но поне видяхме, че е балканка. Т.е. с ръката си държи балканска пастърва. И продължаваме напред. Бах ти змията! Приятели, знаете ли каква е? Я напишете долу в коментарите. Дали е отровна или е безобидна, че нищо не разбирам от змии. И просто гледаме да ни настъпваме. Ама е някаква малка и страшна, прилича на някаква усойница или пепелянка. Не ми прилича на водна змия. Не, бе, заявя, няма да убиваме, то си животинче, бе. Оп, удари! А малка беше. Чак там горе. Колко беше голяма мъничка? Еми... Явам са тази годишния. Пак риджо. Кова риба? Ех, къде е, бе? Епа е. Е, да те бе, малко. Е, влезни, бе! Един час не мога кепна, той ми мина през това. Ето, приятели, първата хубава мерна риба на ZipBite 3 45F. С единични кукички. Много лошо впечатление прави, че има боклуци по ръката. Ако не греша, минава през едно единствено населено място и въпреки това има доста боклук. Много неприятно и характерно за българските реки. Винаги е така. Минали през населено място, има боклук. Дори реки, които не са минали през населено място, пак имат боклук понякога. Обаче много гадно му хапа нещо. Не знам какво беше. Конска муха, бе. Па я да не съм кон да ме апе конска муха. Първият участък имаше удари в началото и после изведнъж нещата секнаха. Появих се едни стъпки, дали бяха минали хора, дали просто нямаше риби. Не знаеме. Сега сменихме участъка и нещата тръгнаха малко по-добре. Я да видим са верно ли под моста. Където има мост, има риба. Красива планинска река, мост. И от моста хората си хвърлят отпадците в реката, маратонки, пликчета пълни с буклук и какво ли още не. Защо правите така, бе, хора, реките не са сметища, не си хвърлите отпадците в тях? Планинските реки са едно от най-големите ни богатства. Пуска се? Или удря? Оп! Охо, батио! Я там е от красивите вече. Да, там от красивите. Я. Там от красивите. Ей, тук знаеш каква хубава риба под пашик, бе. Бах ти рибата! Абе, лошото е, че тягът не вземе първите пъти, после нещо. Браво! Ама стегни го това вас, бе! Браво! Няма да видиме. Та от местните ли? Да, виж ки готини петна. На блендърче 2-1. Много готина риба и тая от местните с готините петна. Супер риба, браво. Дайте снимам, файния така се пет. Над кепа, да не ти избега, ако падне да падне от кепа. Дигни горе, майде, така няма какво. Дигни горе, бе, високо, бе. Колко на цели трябва? Дай насам към мен ръката с рибата, бе. Абе. Блендъра! А тя с него ли беше, бе? Може ли блендър 2-1? Ма ти как така с него, бе? Скъса ли? Скъса на възо. И да го снимам Самуил и рибата избега с блендъра, да носи освободи. Колега, настървил съм ти да удари. А? Не, тя няма да удари вече. Тя една може да е била даже друга риба, наверно да е била същата.
Там въобще една блесна не ставаше долния участък, бе, би момек. Та блесна там е слагах, тя не мога да я водя, тя се тръска. Не, бе, не се откачи, само не се откачи, молете, молете. Чак, чак, да си кирна, си кирна. Така. И ето, приятели, каква красива риба, с какви хуй големи петна. Много готина риба. Страхотно. Айде, миличка. Блесничката е Savage Gear, гръб, спинър, най-малкият размер. Еба ти пишнак. Еба ти пишнак. Малко балканче. Не можа да му вия точка. Ма супер е, че има всеки рип. Това много готвен. Ай, увидим точките поне. Пак ли бе? Виж какви петна има големи. По камъните. Че се пребиеш, бе. Стой, бе. Ай, глупа риба. Глупа риба. Айде, бе, миличка. За малко да направим дубъл. Сълмил си изтървари от. Айде, ела тука, ела тука. Така. Тая риба сега за рибена, не от местната. Гледай какви точки има, нали? Да, да. Гледай, тя си е, и тя е по-тъпа тази, дето е за рибена. Излизал дари, пак удари, пак такова. 10 пъти. Не от местните, които са с големите петнарети. Тя гледай каква по-тлъста такава една. Тук направо, приятели, си намерихме една скара за печене на риба. И за съжаление, приятели, рязко времето се скапа, смърчи се и започна да гърми. По най-бързи начин излязохме от ръката и газ към колата. Надявам се, не ми се сърдите, че това видео свърши така рязко, но те първа ще има още много такива. А вие, за да не ги изпускате, следете редовно канала и гледайте видеата, които ви се показват в момента на екрана. Ходете повече за риба до края на това прекрасно лято и до края на есента, докато не стане съвсем студено. Бъдете здрави и до скоро!